You, everything about you. A brief glimpse into your world. Your past fears, your future ambitions, your defining moments of self-discovery. All of your dreams. Every experience. The depth of your soul. The curves of all your ledgers. The shapes of each beautiful angle, mirroring the reflection of yourself. За съжаление, грешка, но смятам, че се представиха отлично. Абсолютно нормално. Напрежението и отговорността, която носят тези момичета, е огромна. Те са нови, за първи път излизат на световно първенство и това да излезнеш за първи път на световно първенство плюс предробна публика, наистина мисля, че се справиха и това е верния път. Имаше едно догонване на уреда. Поздравления за София, успя да го спаси. Огромна, огромна отговорност пада в публиците на тези момичета. Наистина е много трудно да трябва да излезеш на такъв голям и отговорен шампионат. За първи път у дома. Огромните очаквания са факт. Разбира се. Мисля, че те се справиха с това нещо. Грешката не винаги е основният фактор. Изглеждат много по-сработени, много по-уверени. И това е пътя. Мисля, че като за първа година, това е абсолютно... Справят се страхотно. И можем да видим сега, особено след като и български отбор игра, как наистина най-добрите отбори се отличават с сила, с енергия, с категоричност, амплитудност. Много, много повече, отколкото другите отбори. Разбира се, разликата е очеизвадна.